Айде, Паша! Паша! Готов ли си? Паша! Крали се, бе! Пай изгледа да ме, Зоран иде! Паша, Зоран иде, Паша! Кажи, молим те. Кажи, молим те. Я ги те откучи. И я откучи от мен. Отвори си сам, бе, кой те е, не са това. Не може да му кажа питание. Ти е майка ли ти е? Кога? Седиш тук. Да, така е. Ай, не бе, знам ли така. Бебе, кажи, молим ти като фон. Кажи, молим. Бебе, кажи, молим. По-сум. Илю, молим те, кажи, откучи. Кажи, Илю, молим те, откучи. Да и ти ги бъде. Бебе, кажи, Илю, молим те, откучи. Кажи, Илю, веќе няма да стерам вече. Той случи. Това е... Ба ти после ми си малко да. Бебе, кажи, Илю, молим те. Бебе, кой пуши да тебе? Чао, дай му да пуши. Да, формят. Аз да ме дойде Зоран. Какво стои телефон? Няма телефон да бъде. Абе смешава цяло време, но вече правя. Не, па ще кажи, молим се да те. Защо трябва да не се случи? Айде!
Телефон не работи. Отвори! Карда! Па Фридом Македон. Дайте сега телефон. Кой телефон номер? Няма телефон. Я нямам телефон. Гайки ми то. Няма да Але не, защо да бъде музика? Ало, знаете, копе, ще бъде музика, кай го там, направи го малко.